Браво на GM Band! Аплодисменти за GM Band. Бях наскоро в Албена и там ми направи силно, ама много силно впечатление програмата на едни артисти, с които ще ви запознае ето тук сега на живо. Госпожи и господа, представям ви трио Дарина, аржентинския балет Росарио Танго и певицата Мария Сол. De un noble potrillo que justo en la raya afloja al llegar y que al regresar parece decir: no olvides, hermano, vos sabés, no hay que jugar. Por una cabeza me tejón de un día de aquella coqueta y risueña mujer que al llegar sonriendo el amor te está mintiendo, quema en una hoguera todo mi querer. Por una cabeza todas las locuras, tu boca que besa borra la tristeza, calma la amargura. Perderme mil veces la vida, ¿para qué vivir? Cuántos desengaños por una cabeza, yo jugué mil veces, no vuelvo a insistir. Pero si un mirar me hiere al pasar, tu boca de fuego otra vez quiero besar. Basta de carreras, se acabó la timba, un final reñido ya no vuelvo a ver. Pero si algún pin llega a ser fija el domingo, yo me juego entero, ¿qué le voy a hacer? Por una cabeza todas las locuras, tu boca que besa borra la tristeza, calma la amargura. Por una cabeza, si ella me olvida, me importa perderme mil veces la vida, ¿para qué vivir? Браво! Заповядайте тук при мен. Добре дошли в неделя с Дарина, Мария Сол, Гилермо, Христо Пенев, който е менеджер на проекта, е до мен. Гилермо, заповядайте тук. Ето Мария да седне. Как се сетихте да поканите истински аржентинска трупа да гостува в Албена? Как ви хрумна? Ами значи, когато казваш, че курортен комплекс Албена е най-добрият курорт в България за почивка на българи, трябва да има и много интересна музикално-артистична програма. Преди 2 години госпожа Ровева ни даде идея, госпожа Нешка Ровева, да създадем истински аржентински бар с танго и с милонга. И ние решихме при създаването на този бар да поканим истински аржентински танцови двойки, които да забавляват нашите гости през летния сезон. И се спряхте на Дарина. Дарина, вие в България ли живеете или в Аржентина? Аз живея в България и всъщност балет Росарио Танго беше доведен от моята компания, фирма и беше предложен на Албена. И Албена прие? И Албена прие с огромно удоволствие, защото това явно е било така в техните планове. Добре, а как се възприема тяхното участие в Албена? Аз лично ги гледах, бях възхитен от това, което те правят. Как се възприема сега от туристите?
Ами всеки гост, който посети аржентинския бар и ресторант... Вече така ли се казва? Байландо, се казва заведението, в хотел Фламинго Гранд. И всеки гост, който го посети, се връща отново, не само да се забавлява на едно перфектно танцово изпълнение с много чувство, а в същият момент на следващия ден да вземе и някой танцов урок по танго и по мелонга. Един въпрос към Мария. Мария, María. Чувате ли превода? María, ¿oye la traducción? Да. Чува... ¿Se oye o no? Ahora mejor. Да. Сега по-добре. За първи път сте в България. ¿Es la primera vez que ustedes están en Bulgaria? Sí, es la primera vez que estoy en Bulgaria. Как намирате българската публика? ¿Y cómo encuentra el público búlgaro? Muy cálido. Sí, много топли хора. ¿Cómo? No se escucha. Es muy cálido el público. Да, публиката е много топла. La gente es muy linda en Bulgaria. Nunca me imaginé estar acá. И България е много красива. Es la primera vez en Europa. Освен Албена, какво друго видяхте от Además de страната? Bulgaria, ¿qué otra cosa vieron? Solo Bulgaria, yo. Само България. Аз само България. Es el primer lugar donde estoy cantando tangos. Гилермо, твоите... Първото място, което ние посещаваме. Да. Впечатленията на Гилермо? Guillermo, ¿y tus impresiones? Si es la primera vez que estamos aquí. Ами да, това е първи път, в който ние сме тук. Es la primera vez que estamos aquí en Bulgaria. Hemos estado en otros países de Europa. Да, това е първи път, който сме в България. Били сме и в други страни в Европа. Hace 9 años que viajamos y aquí en Europa, en España, Italia, Преди 9 години Alemania. идвахме в Европа, бяхме в Испания, в Италия, в Германия. Pero es la primera vez que estamos en Bulgaria. Но това е първия път, в който сме в България. Hemos traído a nuestros alumnos de la Academia de Tango de Rosario. И всъщност ние тук водим нашите ученици от Академията ни за танго в Росарио. Y paso el dato y quiero invitar a todos los que quieran aprender a bailar el tango, pueden ir al Vena, al Bailando, están todos invitados. И искам да използвам случай да поканя всички, които искат да научат да танцуват танго, да дойдат в Албена при нас. Добре, а тук в студиото не можем ли да научим няколко стъпки да демонстрираме? Примерно аз за колко време ще науча no podemos enseñar, аржентинско танго? algunos pasos del tango? Sí, por supuesto, Mercedes le puede enseñar a... Да, разбира се, Мерседес може да ви покаже. Мерцедес. Здравейте. Какво ще правим сега с Мерцедес? Мерседес и моите първи стъпки в аржентинското танго. Не е лесно, уважаеми зрители. Не е лесно.